Диджей Симо Боса представя специален поздрав. Емил, Фроса, Алекс, Мелек и Мария от град Ловеч, квартал Дръстене. Този поздрав е специално за вас. От цялото си сърце ви пожелавам крепко здраве, безкрайно щастие, истинска любов. Късмет и благополучие, нека домът ви винаги бъде изпълнен с топлина, разбирателство, уважение и детски смях. Нека всеки нов ден ви носи красиви мигове, сбъднати мечти и още повече поводи да бъдете щастливи заедно. Емил и Фроса, нека любовта ви става все по-силна, всяка изминала година. Бъдете винаги опора един за друг и пазете най-ценното, вашето прекрасно семейство. Алекс, Мелек и Мария, растете здрави, щастливи, добри и успешни. Нека никога не губите усмивките си и винаги да бъдете гордост за своите родители. И сега няколко думи към всички, които слушат този поздрав. Ако си добър, ще се намери някой да те пречупи. Ако си честен, ще се намери някой да те използва. Ако си успял, ще се намерят хора, които да ти завиждат. Ако вървиш уверено напред, винаги ще има някой, който ще се опита да те спре. Истината е една, на всички няма как да угодиш. Завистта няма край, лицемерието е навсякъде, а фалшивите хора винаги чакат чуждото падение. Но живота връща на всеки това, което е дал. Който ми пожелава добро, пожелавам му двойно повече добро. А който ми мисли злото, нека животът му върне това, което сам изпраща. Аз продължавам напред с високо вдигната глава, защото знам кой съм и никога няма да се откажа. Оригинал е само един, Диджей Симо Боса! Още веднъж специален поздрав за Емил, Фроса, Алекс, Мелек и Мария от град Ловеч, квартал Дръстене. Пожелавам ви много здраве, любов, щастие, благополучие и безброй красиви семейни моменти. Този поздрав е от мен. Диджей Симо Боса!